И здравейте хора, това съм аз. Това е той. Той не иска да се показва. А малко да се виждам, защото сме в тъмното и ще караме. Почваме хора са. Добре хора. Аре, хора. Чакай, че не мога да карам моя брат. Къде ма, Маски? Напреде. Маски, не е надолу, не е надолу. Верно. Надолу. Добре, айде. Ти не си с това с огнета. Той е с ръчнетка. Електрическа. Да, той е електрическа. Сокерес! Няма ли спирачки, бе? Няма ли спирачки, бе? Бракошана. Ти остави пенела вкъщи, нали? Ти остави пенела вкъщи, нали? Да, бе. Тук бе. Тези са не сме вкъщи. Що? Мама! Хора! Изпуснах телефона.